И то не е обикновената Майнкрафт, а One Block. Ние да сега леко сме започнали. На One Block мод. И Така. ако ви хареса видеото, Влизам в Майнкрафт, както виждате. да Имам дървена кирка, стон кирка и айрон кирка. И така сме се правили малко. Даже вече имаме и диамант. Да, първия диамант. Да, сега го спечели. Така, някакви пустоти. О, Ааа! Пак. Ох. Работна саплинга. Ей, тука. саплинга е тук. А, Дале, тук. Лаписчи. Айранчи. Три айран. Четири айран подред. Ето с кошка тук. Тук взем някакви блокове. Направо ми гърми главата. Ай стига, бе! Бията се мераш. Че ще го преместя този саплинг. Там постоянно пада. Отрепах. Там горе ще го оставя. Тук някой е пекал злато, аз го пеках, ти са. Тук често мини, както да ти са. Пускам всичкото желязо да се изпече. Въглища имаме ли? Какво да? Как да нямаме? Имам 15 въглища. А, 16 айрон, 16 въглища. Виж са повече. Чакай беше. Какво искаш? Нещо се едно вълна щука. Нали крава се само да гори. Има някакви крави тук. О, Прибирам. добре. Много рядко да диаманти. Всяко руди. Да, някакви извънземни руди, обаче диаманти не дава. Къде е? Орове. Охо. Айранчи, стоун, Някакви опа. тумсен, въглища. Те. Три диаманта. Светло, трябва да ги пазим. Да. Да, няма да си правим някакви кирки-мирки. О! Ти го помислих за диамант. Умееш да се чупаш малко аранчеката. Ама ти сайран кирка ли се купаеш? Да. Ама купай с том. Нямам стон кирка. Ако става последния клипа
и супер много диаманти събираме. Да, бе, значи хората са го лайкнали. Да. Браво на хората! Хора, харесвайте те да не се падат диаманти. Защото преди той едва един диамант хвана. Бам! Диамант! Диамант! Сега искам диамант. Сега има диамант! Пуф! О! Казах! Предсказах бъдещето! Предсказах бъдещето! Ето. Ей! Дъртням! Ей! Уу! Ей, те си мислят, че Силвър Милвър ще за... Да, сорове. Единствените ни блокове. 8 айран има в пеш. Малко тук да не е красиво. Охо, на крипър ще го прибия. Хайде се започва да се копа. Сега голямото копане. Айранчи. Брат, се стената ли е? Защо? Хора не сте лайк. Това е защото... Това е дето лайквате. Дето не лайквате, дето дизлайквате. Чакай, светло. Нямаме никакъв дърт. Това е проблема. Нямаме никакъв дърт. Всички скрави. А тъс кокошка как се качи там? Светло ще направя един айрон меч, защото ако дойде да мога да прибия. Не бе, Светло, много съм тъп. Направих айрон кирка. Вместо айрон меч. Нищо, нали как че ти свършва? Чакай. Аз ще дай така, ще правя смеча. Лайквате видеото, защото иначе се спамват крипъри. От сега го почвам да го спамя. Това наш типия смеч. Аз съм пълен.
Ce când să spawn mai ești? Vrem să știm motivul care să stăite voi în like.